Ola, čakaj, sad nam je ovo što s koje sam. Koliko je ucapala. Pije, hajde, neska, davaj. Čakaj, tuk što ni pusna njaša i 10 sekundi. Abe. Šta će sponjaš? Kul ne iskam ako pijedim od toga. Sa, haresam njefi svetli maratonki, prema с розово и с бежаво такива. И каква пара е? Обаче като нося всичките, и ми сега прямо тия да гледа последните да ми харесаха на Пума. Са 69 и 99. Лева. Намалени от 130, да. Чая ще се преплатя гей да се вземеш, ай. Обаче, нали смисъл харесва ми така бежаво и розово и бяло, на някакви светли. Обаче като всичките ми, нали, за фитнес и такива на спортни дрехи са черни клинове и черни тениски, нали, особено. С тия светлите с розовото. Не, по-добре нещо са с черно за ми някакви маратон. Ема, моите са черни. Ми добре, намеря с някои, особено ако имаш някои спортно облекло като нещо бяло. Не, не. Забрах, ти носиш само черни. Се споръча. Поръчах си две нови клинчета. Черни, бели? Ами, правя ги вече. Защото... Oh my God. Защото... Ай, майка му стара с тубокс реперно. Тесно тя е тук. Опа. Опа. Спокой, аз чупях. Майде, че чупя, ма. А, пак е същото. Ама, аз бях с една, аз чупих генератора, да тръгам да бяга и тая подгони я удари нея. Пък аз се измах. Тя откъде я знае, че е на лош късмет да играеш до мене. Зато играта се осмили, ма пусна сам. Смили се. Не ус. Не смили се. Аз казах. Какво е шанс да се пременява? Не знаеш, че съм тука. Аз съм... Не видим на човешкото око. Тя не е човек. Каквото и да е. Шибан, спирит, гарян. Аз съм нахален. Аз си правих един генератор. Аз съм на път да си оправям лъв. Репирам го с тулкита. Браво, бе. Браво, ма. Също е за мен. Споко, ждай към мене. Това ти ли беше? Да, аз го правих. И да, тя към мене. Аз съм на то близкия до твоя. Не мога оставя да се клин с тотема, бе. А тя те гони? Да. Играем с нагоненица. Върти! Найди просто!
прозорец. Е, нашите тук ще опраха един. И пак няма да ми... Мале, аз съм много гаден. Айде бе, айде бе. Тази е бойна. Тази ми е бойна. Майко, майко. Обичаме такива хора, бе. Аз правих още един. И за мене пак. И се запътвам за следа. Оу, шит. Мене го не, мене го не. Върча така на... Ох, ударим от осмата, мамка му. Бегай, бегай, не, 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 тичай, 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 бе, тичай, бе. Майко, тъй се... Майко, влюбих се в тая. Идва, за... Идва да ми помага. А да, аз през това време правям генератори 100. Другия, не знам какво правих. Майто го правя. Оправя, оправя. Да. Съкна се. Не, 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 не. Но добре, респект на... Ще спасяваш твоето? Не, не мога, не мога. Приятелка. Защото това за мен е, за това не мога. А, отваряш, добре. Ще му ме изликуваш. Да, ма тя тук ли? Взея някъде и замина. Мога ме изликуваш, да я помогна. Не, ми ще изликувам. Не, знаеш ко, да не викам към тея. Идва към мене. Да не... Телепортира се някъде. Ко до мене. Да, до мене. Fuck you. Бягай, бягай, за мен, за мен. Тя се телепортира в лицето ми. Ти се оправи с твоята приятелка, аз си преперна генераторите. Си тръгвам. Е, аз се спасих, няма да се връщам втори път за нея. Тя идва вече и за тебе. Дед Харт! Взе сходър! Айде, айде! Ооо, ще идва за мене. За кога се помисля? Ма тъс беше много зле. Тъс беше наистина много зле. Аз се въртя на три прозореца. Искаш да видиш сейфа? Да видиш как се... Ко съм? Ми тя има такова. Да, да се махне от нея, ли? А, тя има decisive strike, тя има decisive strike. Много, много хубав парк е това. Маха се от него и го стънва за няколко секунди, за една-две секунди. Аре, излезе, бе! Излезе, бе! Би тя ще умря, ако са легали в момента. Не. Как се... Какво стана? Еми, ти не ги гледаш? Не, не, от сега сдигам паркоите си. Трябваше да ги гледаш. Да не паднаха и някой язе. Ми, де, те излязаха от вратата и се отръгнаха да излизат, обаче тая...